хора, това е канала в Alex Gamer. Тъй като известен в аз не си човек, който горе-долу, който сме това е Google Gen, който знае. Аз съм G5 2025 така. Маймунка е G5 2025. На руски, за да не се знам кой съм. Говорим факти за генерация Z, които са много интересни. Ако вие се пъхат, дайте палец нагоре, ако вие се пъхат, дайте рол и коментирайте, ако ви се лични коментари, но аз се гавни и лоши, които аз няма да ги приема. И нека започваме. Технологични факти. Дигиталните студенти. Дигиталните студенти, генерация Z е първото поколение, което ни познава света без интернет, в който ние сме израснали без телефон, означава. Не сме имали това нещо без таблети, което се идва без ние сме тук сме израснали без, защото по това време така ние не сме имали такива работи, по-нататък е било. Ние сме родени в не с таблет в ръка, ами с телефони, с таблети. Друго теренце. Внимание от 8 секунди, проучване показва, че средно за вниманието на генерация Z, защото ние сме генерация Z до 2010, още преди след това са други генерации до 2020 някоя. Тук съм показал, че само вниманието на генерация е около 8 секунди, след 3 по-малко от предните. За това TikTok и шорт са толкова успешни. Друго, две. Глобално мислене. Броя на интернет се взема все много повече от световни програми. Ние сме тъкмо свободни. Премерете на климат, права и мир, колкото локални новини, които за нас не са интересни, са много тъпи да ги слушаме. Но като има, примерно, кървища, убийства или нещо, подобно нас няма да ни интересува. Друго тиренце. Антисечност пресетра. Доколено вече за перфектните съвършенства на СЗ от се дъмпът. Предпочита дъмп постове, размазани или истински, които са да кажем все различни. Тук е реалният живот. 3. Геймайте специализация игрите и новите молове. За генерация Z като Roblox, Fortnite, това за нас. Малка сме съпътствали места за социализация. Ние, накрая ние всички, ние от генерация Z се социализация. Влизаме там само да играете се чувствате свята. Друго тиренце, търсене в TikTok. Ние търсиме в TikTok. Почти 40% от гънато, което търси информация в TikTok. Един страх вмести го, защото не е интересно. И друго четвърто. Бонусечната генерация Z може да направи за час за видео, което обяснява възрастни да изкриват покрай мемета скибиди туалета. Рис, харизма, делу, да си мечтаеш за нещо нереално. Това е за нас, което може би има. Ако имате пъха съдете, дайте път нагоре, дайте път да кликнем долу, абонирайте се за канала на Alex Gamer, на Разподелист, на Манче, гледайте видеото, спорете с вашите приятели, последвайте социалните мрежи и до следващия път.